квадратна къща с 3 спални, 2 вани, защото не искам да спа с бате. А, само ти? Заема твърде много място. Вече си имаме нова къща. И имаме отделни стаи. И моята е по-хубава. Ама пък моята е по-подредена. Аз да съм в отделна стая с брат ми. Ето, вече сме в отделни стаи. Доволен ли си? Да, много съм доволен. Барелина гимнастичка. Искам да стана световен шампион по лека атлетика. Певец. Актриса. Да отида в Америка. Брокер като мама. Да продавам замък. Мечтая да влеза в френската гимназия. И искам да стана програмист, като татко ми. Полицай. Архитект. Да обиколя целия свят. Да ме приемат в университет в Белгия. Аз си мечтая да стана успешен архитект. Куче. Искам. Един посттерминал и едно колело с скорости. Да стана балерин. Да имам апартамент в Нью-Йорк. Да имам семейство. Искам да играя за България и да стана световна или олимпийска шампионка.